Продължаваме тук в студиото. Подробности и детайли от изявлението на премиера Денков. Разбира се, колегите ни в новините работят още за обедна емисия да чуете подробностите. Темите, които изброих, ротацията, заявената оставка, която ще подаде здравният министър, настоящ професор Хинков, след самата ротация, защото не вижда политическа подкрепа в своята работа. Същевременно се заговори за регулаторите там, пък обаче разговорите още не са започнали, пък чакаме един регламент, който да изготвят, кой къде и как ще заеме поста. 16 всъщност са регулаторите с изтекал мандат. Но по всички тези въпроси ще имаме възможността сега да говорим заедно с Евелина Славкова от Тренд и Васил Томчев. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видя. Здравейте. Добре, заварили. Успешна година. Дай Боже да е успешна, да е здрава и диалогична. Дай Боже. Пак да видим какво ни чака. Освен ротацията, със сигурност ни чакат още вероятно турбуленции в политически аспект. Какво обаче можем да кажем по новината от вчера, ако мога с така конкретен фокус да започнем. Професор Хинков каза, ще подам оставка след ротацията, защото не виждам политическа подкрепа. Изненада ли е това? Да търсим ли интрига политическа в самото правителство? Позволите аз да започна. Да? Сигурно ще има някакви интриги в това отношение. И на големия въпрос, каква ще бъде и доколко ще бъде променен състава след ротацията. Кои министри ще останат и кои няма да останат. И най-малкото в контекста на това, че и от страна на ГЕРБ, и от страна на ДПС се споменаваха немалко министри, които по един и друг начин поименно определяха, че не се справят с работата си. Може би по един или друг начин министър Хинков, чувайки името си назад във времето в контекста на критики, може би просто искал да не влиза в ситуация, в която те да го махнат, а той сам да подаде оставка. Малко по-прозаично обяснение. А мотива за липса на подкрепа? Почувствал се незащитен или? Ами, от това, което чух от неговите колеги от страна на Продължаваме промяната Демократична България вчера, че той има политическа подкрепа и те не могат да разберат точно какво визира. Асен Василев беше така, обаче малко крайен. Скандала в Пирогов. Скандала в Пирогов. Той не беше в силна позиция. Точно така. С тези одити, който всъщност продължава изобщо какво се случва с тези одити, кое е правилно, кое не е правилно в Пирогов. Опита за смяна на шефа на Пирогов. Така че със сигурност той по-скоро най-вероятно вижда, че няма или ще бъде отсменените министри и иска по-отрано да даде заявката. Може да няма някаква много дълбока причина, но това показва с изречението не чувствам политическа подкрепа, т.е. най-вероятно и моите хора няма да настояват аз да продължа да бъда министър и да продължа да водя темата за здравеопазването в България в посоката, в която аз смятам, че трябва да бъде водена в контекста на реформи, неща, които да се случват. Това е критика и към неговите, т.е. партията, която го е издигнал, коалицията, която го е издигнал. Нещо подобно стана и с спортния министър, нали, който така няма да се чувствам комфортно, очевидно, виждайки, че някакси няма нуждата подкрепа. Но според мен това не са водещите неща, които стават в момента. За съжаление, всичко става в България на междуличностно равнище, а би трябвало да се равнява на принципно равнище, на експертно и така нататък. Какво имате това, предвид? Кое е по-важното, което виждате в момента? Това същественото, което е в момента става, че Бойко Борисов поема парламентарната група на ГЕРБ. До сега, нали, той, не че той не е ръководил. Аз това ще ви попитам, вие мислите ли, че той до сега не е... Той е ръководил дистанционно, а сега вече е поема на ръчно управление. Каква е разликата? Разликата, че ще бъдат така много твърди, в много голям синхрон, според мен, и с Делян Пеевски. И че центъра на властта, както вече не отскоро, се премести в парламента, а не в Министерския съвет. Спомняме си, че през 10-годишното управление на Бойко Борисов, всъщност, парламента просто гласуваше и подкрепеше това, което се решаваше на Дундуков в Министерски съвет. Сега става точно обратното. И всъщност важните решения и по много неща, които би трябвало и в Министерски съвет да се решават, включително въоръжаването, участието в Украйна, помощта и така нататък, ще се решават в парламента. И усилната позиция там ще бъде на тези така двама господа, които много ясно възприеха стратегия, нали, плътно да се подкрепят така нашето партньорство и съюзно чисто по линия на евроатлантическата солидарност.
Това е основата, която ще определя всички останали събития. По отношение на всички тези неща, които са персонални, мисля, че ще се разберат, макар че ще има доста пушек, ще има доста димки. Ще мине и замине ротацията. Ще мине и ще замине. Правителството ще си устои. Точно така да и, да, и на правителството изобщо на това управление, на това мнозинство се очертава един доста по-дълъг устойчив период от нещо, което не очаквахме предварително. Добре. Господин Тончев, хващам се за неговите думи по отношение на това, което пък за него е по-любопитното. Борисов поема парламентарната група, още по-твърди стават в политиките в парламента. Всъщност парламента иззема до някаква степен, като хипотеза го казвам, функциите на правителството. Припознавате ли тези аргументи на практика? Мисля, не е задължително лошо това, че започва да се прави реална политика в парламента. Все пак сме парламентарна република. Разбира се, има някои ситуации, които може би няма да ни изглеждат много красиви. Те всъщност много ситуации не ни изглеждат красиви. Но все пак смятам, че е редно каквото да се случва по-генерално в политиката, да се случва в парламент. Това, което наблюдахме в последните 10 години в управлението на Борисов, всъщност да нямаме парламентарна република премиерска, не мисля, че беше най-доброто нещо за демокрацията. Така че в случая не виждам лошо. Разбира се, много зависи от решенията, които ще се случват. Но в това партньорство ГЕРБ ДПС не трябва да изключваме в никакъв случай Продължаваме промяната Демократична България, защото какво всъщност стана? Тези хора, които и тези дори не конкретно хора, но тези коалиции, които изглеждаха много трудно, че ще почнат да работят, че това всеки момент, сега на месеците избори ще се счупи, и сега на бюджета ще се счупи, и там ще се чупи, всъщност изглежда много устойчиво от днешна гледна точка. Просто защото нито една от тези коалиции, в случай партии, нали, ДПС, нямат полезен ход да излязат от тази ситуация. Ако се отиде отново на избор, ще имаме същите резултати. Нямайте съмнение, че някаква генерална промяна. Разбира се, ако няма нов политически субект, с сериозна заявка, с сериозно, което някакси да размъти водата. Така че, освен на ротацията, тъй като в началото, ако ми позволите да се върна към първи въпрос, освен на ротацията, освен европейските избори, около които повече ще се сдърпат, за да могат да говорят на своята публика, не толкова около ротацията, в публичен аспект. Има още един голям въпрос. Тази коалиция, сглобка, не коалиция и там, както го наричаме вече, заявиха, че ще управляват в рамките на 18 месеца. Тези 18 месеца ще изтекат в рамките на тази година. Какво следва от тук нататък? След това следва нова ротация след този период. И това трябва да се решава. Нали, това е някакси въпрос, чийто отговор ние не чуваме към този момент. След тези 18 месеца отиваме на нови избори, правиме отново ротация, продължаваме по този начин. Подписваме коалиционно споразумение. Тоест има много въпроси, които остават без никакъв отговор и както се вижда, няма и особено желание да се отговаря, най-малкото защото много ситуационно се решава цялата ситуация. Много трудна сглобка стана една сглобка, която ще бъде според мен изключително устойчива във времето. Господин Тончев? Ще върна нещата с някъде около година назад, когато сегашният американски посланник така докладваше пред Конгреса новото си назначение, нещата, които трябва да върши, които ще развива в България. Той така набеляза опорните точки. А те бяха, значи, Лукойл, нали, отнемането на руското присъствие, енергетиката, проектите да минат по линия вече не на Русия, на западните ни партньори, въоръжението на армията. И една от последните точки, може би не на последно беше месец, така историческата, културната традиция на връзките на България в Русия, някакси да се пренасочат в посока Запада. Виждаме, че цялата тази програма така се изпълнява много стриктно и то в условията на война и в условията на наши ангажименти, нали, към нашите партньори. Всъщност това е основата, върху която се гради цялата така вътрешна политика в момента и върху която се изгради изглобката. А може и това нещо, да. Значи противниците и тези, които ги смущават тази линия и не са съгласни с нея, някакси разчитат едва ли не с приключването поне на горещата фаза на конфликта в Украина, че ще приключи с идването на Тръмп или нещо такова. Такива прогнози се чуват? И в нашата студия, мъжото господин Райчев, пак го споменавам, но понеже беше наскоро и го кажа, ако спре войната в Украина, приключва с глобката.
Не мисля, че е така. Аз мисля, че тази нова желязна завеса, която се изгради, ще остане много дълго. Поне ние сме свидетели, знаем какво беше тогава. Сега мисля, че нещата станаха така някакси още по-твърди. И дори това да свърши някакси разделението, просто светът вече е друг. Светът вече е разделен на две. В някаква степен мога да кажа, че ние сме късметли, че живяхме в период, когато имаше еднополисен свят и всичко беше отворено, свободно, либерално и така нататък. Тоест има достатъчно много неща, това правителство да продължи повече, отколкото си мисля. Точно така. От тук нататък разделението ще остане. Тези, които разчитат на ефтини, достъпни руски суровини, на руски технологии, просто трябва да забравят за тях. Ние сме от другата страна на бариерата и ще продължим да бъдем оттам. Каква е прогнозата ви за коалиционно споразумение? Допълнете, разбира се, господин Тон. Само ще допълня. Освен, разбира се, войната в Украина, която може да бъде по един или друг начин да промени в някаква степен ситуацията, не трябва да забравяме, съгласна съм с това, че светът двуполюсен, триполюса, да не изключваме Китай, защото нали, нещата вече са малко по-различни. Със сигурност в такъв свят ще живеем от тук нататък. И ние сме вече от страната на Запада. Но много важно е да направим и едно уточнение във вътрешно-политически план. И това е по-скоро по един или друг начин на амбициите, които леко се усещат, за които говориме, коментираме по отношение на президента и включването му в политиката, не в президентска институция. Ме не заря този политически субект, че пък сега се хващам за вашите думи отпреди малко. Може ли това да е нов политически проект, който да има такава голяма ниша? Със сигурност мога да кажа, дори да не е конкретно проект на президента. Говорим за движението 3 марта, аз конкретно говоря. То е движение. Ако президента не излезе и той не оглави, нито един проект няма да може да уплътни този потенциал. Тоест, тук с аватари няма да стане. Видяхме през Продължаваме промяната, видяхме през Стефан Янев, който се възползва от легитимността на президента. Тоест, тук няма как да се случи. Така че това е също допълнително лепило, защото ние виждаме на всички избори все по-малко хора, които излизат да гласуват. Тоест, има не малък, около милион нещо хора, които не излизат да гласуват и чакат нещо ново, не искат за тези да гласуват, не ги харесват по една или друга причина, търсят нещо ново. Така че дали президент, или някой друг ще търси начин да го уплътни това нещо, нали, те първа ние ще наблюдаваме. Но това също е допълнителна спирачка да се скача в каквато и да било екзотика, освен външната политика, разбира се, не го изключвам. Да. Но шансът, че ако се излезе някой друг, просто да каже така повече не може, нали, нещата излязоха извън граници и просто ще обере немалко господаватели, които чакат да чуят това нещо. Така че това също, просто като продължение на което господин Тончев каза. А за коалиционното споразумение? Понеже отиваме към финал на разговора. Много интересно това коалиционно споразумение. Да го подпишеме, сега обсъждаме и така нататък. По-скоро съм песимистично настроена. Те вече така се наместиха, че едно коалиционно споразумение даже в някаква степен го виждам излишно. Какво ще се разберат? Те сядат Киро Петков, Асен Василев, Делян Пеевски, Бойко Борисов. Сядат и се разбират в много по кратка, по много по-бърз начин. Не съм сигурна какво точно ще покаже. Имайте предвид нещо. Коалиционното споразумение, ако беше подписано в някаква форма, в която ДПС да участва в контекста на конституционните промени, някак се ще да изглежда по един начин. Ако сега направят конституционно споразумение между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ, ДПС къде отива? Така че малко с коалиционното споразумение, мисля, че даже продължава да става чувствителна тема. Благодаря ви. Финалните ви думи по темата за коалиционно споразумение, но искам и заключа ДПС в цялата тази конфигурация, бъдеща, която би следвало да продължи като правителство. Не, и ДПС, благодарение на линията, която наложи Ахмед Туган и Борисов, твърдо застанаха на позицията, че за България сега е добре просто да следва плътно нашите партньорски взаимоотношения. Но въпросът ви това, дали има потенциал алтернативата на сегашното управление, бих казал, че има много голям потенциал, но не е дошло времето. Не е дошла удобната ситуация, в която можем да търсим някаква промяна. Може би европейските избори ще дадат началото на такава възможност, защото
вероятно там националистическите партии в Европа ще получат много по-голяма подкрепа, а това вече ще значи нова ситуация в рамките на Европейския съюз. Благодаря ви много за този анализ. За мен лично беше много интересно. Надявам се за нашите зрители. Ще видим какво ще се случи по време на ротацията. Общо взето февруари месец ще е може би най-интересния и динамичния. От сега започват разговорите между премиера и вицепремиера. Да видим. Обобщението, разбира се, от днешния парламентарен ден. Очаквайте в новините. Реклама сега. Останете с нас до 12.